Има много знаци, които показват, че Исус Христос е на път да се завърне в славата си, за да спаси народа си. Някои от тези знаци са споменати в Библията и стават все по-очевидни днес. Един от първите знаци е възходът на фалшивите пророци. Много от тях ще използват измамни средства, за да накарат хората да повярват, че техните чудеса наистина са дело на Бога. Въпреки това, когато прегледате техните дела, можете да видите, че Светият Дух никога не би се свързал с такъв тип човек. Такива хора често водят животи мотивирани от алчност, богатство и светски удоволствия, както е посочено в Матей 24:24. Библията предупреждава, че защото ще се появят лъжливи месии и лъжливи пророци и ще извършват велики знамения и чудеса, за да заблудят, ако е възможно, дори избраните. Друг знак е, че много нации ще се изправят една срещу друга. Войни и слухове за войни ще се увеличат по целия свят, както казва Матей 24:6. Исус ни уверява: ще чуете за войни и слухове за войни, но внимавайте да не се смущавате. Тези неща трябва да се случват, но краят все още предстои. Природните бедствия също са значителен знак. Земетресения ще се случват на различни места, както е споменато в Матей 24:7. Библията го описва. Нация ще се издигне срещу нация и царство срещу царство. Гладове и земетресения ще бъдат често срещани, сигнализирайки, че времената се променят бързо. Преследването на вярващите ще ескалира и някои ще бъдат екзекутирани заради своята вяра в Исус, както подчертава Матей 24:9. В него се казва: тогава ще бъдете предадени да бъдете преследвани и убивани и ще бъдете мразени от всички народи заради мен. Друг основен знак е бързото увеличаване на човешкото знание. Даниил 12:4 предсказва, че много хора ще обикалят насам-натам, за да придобият знание, докато наближава края. Даниил пита какво означава всичко това, казвайки: чух, но не разбрах. Ангелът отговаря: иди си, Даниил, защото думите са завързани и запечатани до времето на края. Освен това, Евангелието на Исус Христос ще бъде проповядвано във всеки ъгъл на земята. Матей 24:14 заявява: и това Евангелие на Царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи, а след това ще дойде краят. Разпространението на Евангелието е ясен знак, че краят на времената е близо. Хората навсякъде са призовани да приемат Исус Христос, преди да е станало твърде късно. Времето да изберем правдата е сега, докато тези знаци се разгръщат около нас. Много може да отхвърлят тези предупреждения, но знаците са недвусмислени и се ускоряват. Светът свидетелства на изпълнението на пророчески обещания сега повече от всякога. От увеличаващите се природни бедствия до лъжливите пророци, всичко се нагажда към библейското предсказание. Възходът на войната и конфликта означава, че наближаваме кулминацията на тези знаци. Вярващите са призовани да останат будни, внимателни и непоколебими във вярата. Великата заповед повелява на вярващите да благовестват Евангелието на всяка нация и племе. Тази глобална мисия напредва бързо, изпълнявайки един от ключовите признаци за завръщането на Христос. Увеличеното познание на човечеството изглежда е свързано с предсказанията за края на света. Технологиите и информацията се разпространяват по безпрецедентни начини, изпълнявайки пророчеството на Даниел. Всеки ден все повече хора чуват за Исус, приближавайки света към крайния момент. С увеличаването на яснотата на тези знаци, усещането за спешност нараства сред вярващите по целия свят. Мнозина се питат дали живеем в последните часове на историята, както е предсказано в Писанието. Съобщението е ясно. Приемете Исус Христос сега, преди да е твърде късно. Той е единственият Спасител, който може да ни спаси от хаоса и предстоящата присъда. Времето изтича, а знаците са твърде очевидни, за да бъдат игнорирани. Нека подготвим сърцата и душите си за Неговото неизбежно завръщане. Бъдете бдителни, разпространявайте добрата новина и живейте във вяра и надежда за славното идване на Христос.